Разкажете ни малко повече, има ли някакво повишение в цените на всички видове мръвки? Въпреки повишението на цените по принцип в България и на месарниците, тук на коледното базар няма повишение, запазиха се цените от миналата година, което може би са постарали да може да има по-добра търговия. При което за сега гледам, че коледният базар е добре и скарите са пълни, има консумация, но цените са нормални. За което и за нас е добре да има повече търговци и да има повече клиенти. Можете ли да ми кажете клиентите към кой артикул най-много са се насочили? Кое е най-продаваното нещо при вас? Най-продаваното по принцип на коледния базар тук на площад Тройката е наденици, уши и примерно свинска врата пържова. Те между какви цени варират, знаете ли? Ушите вървят между 10 и 12 лева. Сега за пържолите не знам, но между 10 и 12 ребърцата, между 10 и 12 порцията, надениците между 12 и 15, варират такива цени, които са сравнително нормални. За сега, тая година, може би инфлацията е така, че трябваше да се продава малко по-скъпо, но тук колегите са решили да дават на нормални цени на площад Тройката. И очаквате ли, последно да ви попитам, очаквате ли още по-голям интерес с наближаването на Коледа? Очакваме още повече хора. Може да погледнете колко много хора има по центъра. Предполагам, че ще се засилят хората и със сигурност нещата ще са топ на площад Тройката.